знам защо, обаче явно сте забрали, че трябва да се сабскрайбвате. Да сабскрайбвате, да лайквате, да коментирате, да шервате и така нататък. Клиповете за сега са били готини гледания. По принцип аз съм много изненадан. Аз казвам готини гледания, но може да е много повече. Искам да се постараете малко повече, за да може този канал да продължава да живее. Иначе утре го изтривам и всичко приключва. Днес се намираме в Vertical Art в София, за да направим една тренировка по Pole dance. А това е Вера. Днес ще ни видите на пилон, както никога до сега. Много добре запомнете изречението на Саймън Джи. Както никога до сега. И след това ще разберете защо съм сложил тия пламъци, гърмежи, метал, музика и така нататък на Вера. Просто гледайте за какво стана въпрос. За първ път сме тук на пилон. Говори за себе си. Не точно, ама аз съм за първ път тук, така че сега ще ни покаже професионалиста как се прави. Аз мисля първо да започнем с него, той може да ни покаже някакви движения. Искаш? Добре, аз съм на вид, съгласен съм. Добре, значи тренировката включва загрявка, момчета. Тя е около 10 минутки. Ще трябва да направите с мен, иначе не може нищо да направите на пилона. Добре. Ако сега хванете пилона, вие не може като цяло да се задържите на него. Пробвай се. Да, сега ще вижте загрявка. Пробвайте. Добре. Не сгледате. С една. Добре, дори сте, разберете се. Еми не мога, Възбърти се, да. аз сложим малко там. Не. Първо. Добре, взимате постелки, ако искате, ако не, може и без постелки, аз ще си взема. Правим загрявка, която е много лесна. Загрявка включва лицеви клечове, бърпита. Питам. И така. Добре. Това какво е дебело, като кожа на прасе. Така се бързате, може малко да се раздалечите. Знам, че може би си липсва като цяла ден, но едната постелка, извиня, че така те бутна. Дишаме дълбоко горе, издишаме долу 4 пъти. Това е като jumping jacks. Какво е това сега? Кажи. Няма никакви. Ама не, трябва да клякаме. Да, клякате. Аз съм уклеп. Добре, супер сте. Айде сега дясна ръка дълго. Проженираме 10, 9, 8, 7, 6. Тук ще поскипнем малко загрявката и ще сложа само забавните моменти от загрявката и директно почваме с тренировката. Това на карате или там каквото е кунг-фу, какво тренираш? Той да минава. Той а ти, какво тренираш? Аз съм се занимавал с културизъм преди. Културизъм. Изгубиме. Така, няма проблем, сега се върни. Аз ми мога. Айде сега, така без музика, малко не. Много странно. Вашата пушка. Ние първите мъже ли сме? Не това ли? Глупости. О, Стига си пъшкова само. Ма не ми стига бързо. те артисти. Така? Надолу, като пролетники. Супер сте. Почти. Как го? И аз съм като нея почти. Ето го. Браво, много сте добре. Искаш ли да ни гледаш? Наказвам. И 10. И 9. О, сега е по-бавно. Тук ще си чупиш рамата. Избутвай рамата ти. Покажи бе хората, ще кажат, че си измисляш истории. Кое? Че си измисляш истории, ще кажат хората. За кое? За 65 000 евро, че си ги измисляш. Трябва да покажеш тренинг. Тази загрявка може да отидеш да се върнеш и да им покажеш. Да покажем ли какво кажеш? Пари казах да. Няма. 7, супер сте! Той си стои на планет, не клякаш. Много добре. Супер. Това го искам. Това след пилата е просто... Пак, цък. Ето, там и пак завочи. Дали може да си направим като... Или да направим като... За обикалите. Много такова. Ето така сега дай. Зри надясно. Браво! Давай! Да не свадна балажа. Местата на пилона. Кой пилон сега си харесвате вие двамата? Тези двата отзаде, нали така? Аз мога да кажа, че Симеон кой пилон си харесва по принцип. Кажи кой? Моя! Ти имаш ли пилон, че ли с вас? Не. Където ми пишат, че да, ще ми потанцуваш на моя пилон. Много забавно. Това е това. Много е забавно. Айде, тук единия, тук другия, така че ми как се танцува на пилон на момиченца. Аз се посветя вода. Може само въздух малко. Не, сега стреш. Няма въздух до тебе само. Ето това движение правим. Стъпвате хубаво с кръчета едно на друго. Горе обръщате ръчичка. Добре, и пускаме тяло навън. Изгъваме кръчета. Супер. Сега стъпвам с дясното. Сменям посоката. Отивам с ляво. Дясно. Добре, заставам зад пилона.
Стъпвам на пилона, само да го чупете, лекичко стъпване. Цак, цак. И така в момента да ви кажа, че ако сте без чорапи е по-лесно, а ако искате, ако не си поправете. Трябва да се изпъне този крак, Крис, Ето е моя, не. коляното. Много. Така, другото кръче. Хрис, Да какво се ще ходите кажеш? вече. Пилата беше разходка в парка, а? Да. Супер. Сега стъпвате с ляв на пилон, по този начин, крака навътре, пръсти навън. Ръцете са на нивото на ханша, дясна горе, ляво долу. Смени и дясна горе. Която е дясната ръка, Крис? Добре, назад стъпваме. Няма да се бъркаш. Навеждаме се надолу, поглеждаме нагоре, стъпваме на пилона с другия крак. Казах ви, че ще да. И сега бутите нагоре, колкото можете да... Лек, само не си чупи носа, супер си. Браво! На Крис нещо му се получи. Няма с другия крак. Това много ще тега. Вие сте много добре така. Добре, айде пак. Крачка лява горе, нали Крис? Лява долу. Така. Ляво, отгоре, дясно, долу. Супер сте. Браво, ви машини. Айде стъпваме горе. Айде ръка. Чакай, не мога да заковате. Добре, впечатлена съм. Много съм впечатлена, вече мога да почнем. Това беше загрявката. Сега правим... Това е само загрявката, момчета, малко после. Сега започваме силови 3 броя и започваме фигурите, окей? Силовото упражнение заставяте от дясна страна на пилона, ханче пред пилона. Тук идвате в мишничка. Рамото гледате ли? Там, лапите сочи напред. Така, другата ръка е горе. Искам сега да си изгънате колената, да докоснете лактите, окей? Добре. Браво, 4, 3, 2, още едно. Браво, бати. На другата страна. И 4, 3, 2, може и да не стъпвате. Си извада работа. По принцип, колкото по-малко дрехи имате по вас, толкова по-лесно ще ви е. Разбра ли, Крисове? Изплатиме пилоните тук. Обратно, ръцете. Да, така. Сега, трябва да направи сега, ще обясня следващото. 4, Или 4 не кажа. 3, 2, 1, да, 4. Направи. 4, това е четвъртото ли? Да. Добре. Окей, Крис. Сега давам ви по едно по-обезатъчена кърпа. Това е, когато почнете да... Заповядай. Ето ти так, тръпишка. Да го обезмаслим. Не, пръстите на кърпата, какво така, да. Тук има спирт и малко вода. Почиствате пилона Не сме го смазали. и после си оставяте настрани шишето с кърпата. И сега пробвайте, може би да не ви хлъзва толкова. Да, по-добре. Не, това е важно. Да. Започваме с първото движение. Опитайте се да застанете в страни на пилона, да изнесете напред тялото и вътрешната ръка да влезе в мишница, а длънта да е на пилона по този начин. Другата ръка е долу. Все едно шикопат или не знам. Пак ви казвам, колкото повече кожа имате, толкова повече се задържите. В момента сте с къс ръка, в успех ви пожелавам. Така, натискате хубаво с мишница, сгъвате краката, изпъвате напред краката и стъпвате. Чекай са. Чакам. Напред и пак се връщам. Да. И връщаш и гледате само да не се ударите там. Между краката. Ви искате да го яхнете, май пилони. И си доста близо. Браво. Цак. Супер. Браво. Браво, бе, Саймън. Браво. Ама не, много се хвърляте ръце. Не, то Саймън от Пилатса вече е тренирал, вижте го, той иска първи. Той е ли Саймън? Саймън. Давай, супер си. Сега трябва да направите на другата страна. Всичко, което правим на една страна, обръщаме се от другата страна на пилона и съответно да правим и с лява ръка, и с дясна долу. Сгъваме напред, сгъваме и стъпваме. Браво! Супер! Бабки! По-ниско ръката, виж как я сгъваш. Добре. Супер! Браво, момче. Още едно сило. По-дебел от мен и за това. Супер сте. Не мога. Айде, мъж по-100 кила, айде, бърни Така, и блъд. започваме първото движение, се казва войник. Той изглежда по този начин, първо ще ви го покажа, после ще ви го обясня, окей? Изглежда ето така. Окей? Добре. Набирате се просто на пилон, вместо на лоз, пилон. Тук също има и техника, която може да ви помогне, не винаги е сила, т.е. почти на пилоните нещата, които правим са техника, не толкова до сила, окей? Motion. Може.
Стъпваме напред с кръче, което е от към пилона, това е вътрешното кръче, нали така? Ръката ниско, не високо, защото отгоре колкото е по-високо, толкова ще трябва да се наберете. Някъде е тук е слагам. С другото кръче взимам засилка с тялото, е в slow motion. Напирам се, събирам краката заедно. Браво! Много добре. Ха! Ама набери се. Виж, че се влизаш в пилона с мишки. Да се надигна Да, нагоре. да се надигаш, виж. Аха. Тук. Кристофър, човек с опит. Как беше така? Да, стъпка. Виж. Събрани. Да. Стъпка. Айде. Стъпка с замашче. Виж ти. Ама трябва да... Виж, Трябва да имаш засилка. Стъпката ти е засилка. Засилка. Добре, тя ли разликата? Да. Супер. Чакай, че... Кай на другата страна. Личи си Айде. кой е бил на пилон. Айде, и за другото кръче, да. Леко. Леко изкъртиш това. Леко само, да. Така, сега ще ви отключвам малко пилона и правя същото нещо, но се опитвайте да задържите тялото. Тази засилка, която сега е взе, ако я вземеш на спининг пилон, ще фръкнеш през прозореца. Ще ти покажа само какво да не правиш. Добре. Не прави така. И да се засилваш, защото ще фръкнеш. От тук само нагоре. Представи си, че си изтребваш гърчетата нагоре. Цак, изтребвам се. Разбрах. И си седиш. Да. Може да си се набираш, ако искаш. Но не Ти си можеш. ще фръкнеш и ще падне това. Видя ли движение така на кожата? Айде. Ще ги отключиш, да? Мислех, че ще го... И се сети ли, ще се отключва. Айде. Ще ни няма да се отключа. Така. Леко не се засилва. Дръж. Красота. Добре, доста добре се справяте. Значи какво? Тук може да си играем. Ама играйте си. Давайте. Не, виж. Не, по-далече, да. Не, ти си в страни на пилона, трябва да си пред него, виж. Да, разбрах. Пред него. Айде, опит бе да си извада работа. Браво! Много сте Чакай, че- добре. Супер сте. Добре. Това е войник, нали така се казва това видео? Да. Защо само смахна, защото колена ще ни трябва. Така. Имаш ли коля? Не. Аз съм най-дъртия тук. Така. Сега, какво трябва да направите? Заставате от едната страна на пилона и вътрешното кръче го закачате зад свивката над коляното. Така. Зад, хубаво ли ти е зад свивка? Виж, трябва първо да докоснеш отзаде с кожа и да стиснеш. Супер, две ръце са на пилона. Тръгваме леко напред. Браво, кръка отзаде с Кристофър. Отзаде ви подмислим и другия крак къде си. Браво, само че не стискаш с крака, държи с ръка само. Добре. Чудесно, трябва да го засилиш, да се въртиш. Ма избутай се с крака долу. Как се опитва да се засили? Саймън, избутай с долния крак. Бутни с долния крак. Ето го. Ето го. Той е бати професионалист. Айде, бутни с долно кръче. Браво! Уау! Да направя някакъв канал, как пил нас взимам 20 евро и ти ги такова. Айде, с другото кръче. Ей, Сега другото ще човек. направя следващото движение. Видите разликата? Преди да Двете се- страни не са еднакви. Да не сме фатално зле, че да стане интересно все пък. Ама то на мен ми е много интересно. Чакай сега. Отвори го толкова. Усети ли Как да как натисна? да отиваш там? Ма ти ме Момче, засили. виж сега, трябва тук да стискаш супер много. Ти ме засили и Ама паднах. няма, аз съм ти виновна. Ти си дошъл тук, аз съм ти виновна. Да. Стискай тук. Добре. Дай напред. Браво! Супер си! Боли ли сега? Усети ли? Не поема. Много се засилвам и почва се вижда. Чудесно. Маля Кристофър, колко е добър. Бе. Един 65 000 как си изкарват, а? Не, бе, нека направим някакъв как тя ти дава 20 евро, примерно, нещо е така. Ма не, то трябва да е мъж, как Саймън ти дава примерно 20 евро. Да. Добре, следващото движение. Пак казвам, как искате без вчера. Ай, ще пробвам. По този начин кръвта вижте. Стъпалото, Съвличам връщате се се горе. от едната страна. Слушате ли ме? Да. Коляното е от другата страна, но натиска в пилона. Вътрешната част натиска в пилона. Двете ръце са горе. Избутвате долу с кръче, бутате, за да се завъртите. Теглите с ръчички гърдите към ръцете, другия край седи назад. Дайте да го махнем този черен пилон, че Саймън направо му се е бал майката. Кое Искате ли? Може да ли може? Може да. Черния да го махнем, защото той буквално е пред Саймън и те такова. Айде ви го
това, докато аз го сваля. И ще ти помогна? Не. Гледам да ти погледам. Това е като на бразилското живо жито, така. Аз ще ти заключиш. А задния кръг го прави. Назад, сгънат. Как да го заключиш тук, Саймон? Натискаш с вътрешна гъра, с коляното върху наклона. Това е тук като... Точно така, ама натискаш. Моята... Набери ли гърдите да отиват към ръцете? Аха. Трябва да си калил шиновете тук. Така, супер! Супер, крак назад. О, чакай, че ми направи. Браво! Айде, Добре, мога да кажа, че може би сте доста добри. Първите мъже добри. Доволна. Абе, тук Трябва да като опънеш. изпада, той ми крампираха. Трябва да го опънеш. Кой да тръгвам. опънеш? Чакайте малко. И двата крака са сгънати. И това коляно е сгънато, и другото е сгънато. Кое е Да, сгънато? така е назад. Задния Кое? крак. Задния е сгънат. След води слепи. Кристофър се Така. чакай, че... От това движение трябва да приберете задното кръче с гледанче отпред и да стиснете отново с колена. Тук вече колената трябва да са на една линия. Едната ръчичка отива горе, няма значение коя. Трябва да изпънете флагата и другата я пускате. Като маймуна. Да, но ви как. Трябва тази да е изпъната. И другата я пускате. Но трябва да стискате с колената. Отпред глезена. Трябва да ги... Ами един е отзад, други отпред. Аха. Значи този е от тук. Да, други отпред. Стискай! Изпъни горе ръка. Браво! Стискай с колена, не стискаш с колена, в момента ти седиш само на ръката. Почва боли. Изпъни дясна горе. Това е лява, значи си коля лява и дясна. Да поздрави. Дясна горе. С коя пишеш? Коя пишеш? Чупена такитка и винаги съм... Като ми Да, кажат. аз ви питах, имате ли травма и казахте, че няма. Не си? Не съм ли? Да. Не се ви питам. Това рано ми е вално 3 пъти. А какво правите тук, аз не мога да разбера, като сте полухора? Не е вярно. Полубок. Полубър, да. Добре, следващото движение. Искам да направите... Ето, прецел се казва движението, изглежда по този начин. Хоп. Иде. Това ще боли. Аз Да, турски не много мога да се боли. изобщо. И не Трябва разбира да се. хванете с кръче от вътрешната част коляницето. Имате ли някакво чупено коляно, капаче, Не, браден? не. Значи няма коляно. Дясна горе, лява бута долу. Докато седите в тази позиция, другото кръче трябва да хване глезен. Коляното на това кръче трябва да хване глезен. Не ме слушаш. Ама ти покажеш с ръката и аз. Другия крак отива зад пилона. Чакай, че пак ще трябва да... Коляното трябва да хване глезена. Чекай сега така. Коляното на долния крак трябва да хване глезена. Е, тук На да го заключение, заключи. точно така. Добре. И зад пилона. Веднага зад пилона кръчето. Зад пилона. Айде сядай надолу. Сядай, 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 сядай. Ма аз много почвам се засилвам. Супер, ако си трябваше да прави на статично. По принцип на скрини пълен. Значи той е по-лесно, ама аз много почвам да набирам. За мен не е по-лесно на въртяш. Добре, окей. Давай навъртяш. Ама не мога да застана така. Що? Ми... От тук, Не, тази... не, аз разбирам, просто по турски не мога да се да. Винаги ми е било трудно. Това не е по турски. Ръката Еми. си лявата не е правилна там, момченце. Ето като го слагаме. Чакай сега. Така. Не мога. Ама ти не ме слушаш. Виж, тази ръка е много важно да е тук. Другата трябва да е горе. И само е това движение на това. Не Да мога. ти вкачаш. Аз ще ми включи това, защото... Верно е по-лесно. По-лесно ще. Аз не мога да си застана. Просто на това. И че Искаш. Просто това е. Добре, нищо, сега ще направим по-лошо движението. Нека да го направим, Саймон. Добре. Но, така. Ръката горе изпъната дясна. Тази спън. Да, вижте тук техниката с тия дърпания не ви помага. Тук техниката е да седите Добре. на хват. Давай, правиш го, моля те, направи го. Да, сядай го. Моля те. Чакай, че... Ще може ли седиш? Стой, сега Можеш съм. ли? Сигурен ли си? Той е заключен. Естествено. Аз съм ходил да го правя, живо Ето жито. това на мен, ако ми се случи, аз няма да мога да излезе. Аз мога да се сгъвам много. Продължаваме. Това движение за жалост не е за вас. Какво да направим? Продължаваме напред. По-напред. Закачане кръче зад сливка отново на колената, този път по-високо, ако можете. Добре. И стискате хубаво. Там трябва да стане силно, като си тръгнете. Толкова трябва да стискате. Няма Слагате проблем. лакътя до коляното на същия крак ръката. Другата отива горе. И сега леко присядате, така че цялото бедро да опре в пилона. И вклепате другия крак.
Завърти го точно така. Стисни. но ми се ползвате ръцете направо. Ма да не ти трябва да ръце, трябва ти... Май това тук ми се. Това. Да, трябва да стискаш. И? С какво ако стиснеш? Това е, че аз цяло се потъл. Добре, чистиш, ами... Да, я трябва, защото малко го смазах. Чистете. Агресирах го. Трябва да си подадете кръчето, да го хванете, да го изпълнете и после да пуснете горната ръка. И правим мартини. Аз ти го и Сашо как смазвам на пилона тук. Ами да, хубаво е да го почистите. Как го агресирахме. Да. Пробвайте пак последно, ако не стане, сега ще ви обърна с главата надолу. Бати чистача, бати, него. Па си изкара парите и той. И в Америка ли така го чисти? Да. Ти ще се пробваш ли? Не, няма шанс. Няма шанс. Не, няма шанс. Ще пробваш на едно. Не, няма шанс. Напротив, никога съм казал, че това е лесно. Не. Така че е лесно, ние сме вирвала. Добре. Ще го пробвате ли последно? Да, Само ще да пробвам, айде. закачате, защото ако закачате така, мога да ви обърна после с главата надолу. Да закачите така. Това ако го направите, Последно айде за мен, само да видя там дали решиш. една за мама, една за тати. Така. Добре, нали сега другата ръка горе. Сядай си на пилона. Тръгни назад. Браво! Браво! Не мога. Сега къде трябва да се завърта? Назад. Назад. Много ми се. Да. Тази свивката много ми се. Браво. Подай си този крак. Не знам къде трябва да отиде точно. Добре. Чек се. Заключвам ви и правим обърната позиция. Дай, може пак да кажа. Добре. Не мога, много ми се ползват краката. И къде трябва да отиде? Трябва да стискам и да Трябва бъда. да ти падне пилона на бедро. Ето трябва да отсетиш Седни целия. назад. Виж. И този крак къде отиде? От тук сядаш на бедро, Да. виж ли? И И този добре. крак се дига нагоре и става свободна добре. тръга, която е била, си Като хващаш буба. кръчето. Като буба. Пашку. Само, че си служи лакътя. 10 лака. Да. Браво! Дигай кръчето! Малко седиш странно като... Той Саймън те могна на вертикал, братле. Ето това седиш. Тъй като ти скаква тук от новините. Заключвам ви, слагам ви мекичко, искам да внимавате много, аз ще ви спотна. Ще ви помогна, така че не бързате. Не разчитай да ни подпреш ти, защото... Но повярвай ми, по-добре да ще подпра, отколкото да се размажеш. Ама не, ние сме тежки, че има преди. Аз не използвам силата, да ви държа. Така. Сега. Слагам тези уреди Everything is motion, bro. Точно така. за вас. Рано почна си. Това, което трябва да направите, първо ще го пробваме малко по-така от ниско. Слагате си коленчето, пак казвам, трябва да имате кожа. Ние не си ходим така по пилона, защото ни е кеф, а защото се задържаме. Okay? Добре. Така, хващаме двете ръце пилона и се опитаме да закачим кръченце външно на петичка. Хоп! В момент, в който го закачим, бутаме задника нагоре и се закачаме зад свивката на коляното. Пускате главата надолу и натискате кръка надолу. После откачате и излизате на здраве. Мерси. Ай, кой е първи? Поставяш пред пилона с ханша, по-ниско ръцете. Добре. И сега трябва да си пробвам. Така, този крак трябва да закачиш, не този. Тук. Само, че не си влезнал изобщо в мишница. Слез малко по-надолу. Раз, два и... Браво! Диги сега зад свивка. Дигай задника. Дигай го още на... Как че ми се ползват ръцете? Добре. Иначе да разбрах. Разбрах. Окей. Я да ви втора път. По-ниско, че. Добре, чакай, просто гледам в огледалото. Раз, два, дигай. Добре, така, зад свивка. Този отива назад. О! Назад! Така. Дай ми. Добре. Погледни долу, пода, падион горе, излизай от позиция, откачай кръка, слизай. Той Саймън е много добър, бе. Саймън, ставаш, става. Този път отличен 6, брат. Тук компенсира за пилатеса. Мръсния бок Саймън, брат. Дам ти една хартийка. Да си напускаш по-долу и зад. Трябва да връщам другата страна. Айде, трябва да сам. Добре, чак се. Пробвай още веднъж на тази. Така, значи от тази страна. Напред. Дай се напред. Така. И сега да закачаш. Браво! Много си добре. Ръка. Какво? Дигай го! Саймън го направи сам, май. Айде да закачи това назад свивка. Тук нещо. Ето трябва да Сбърках техниката. Връщаш ли? Да, ама не мога да го... Не мога да Не скача може да задника бутнеш, толкова ще нагоре. направиш свеж, трябва да се направиш свеж. Трябва да се бутна задника по-нагоре. Чакай, че ме болят.
Не, проблема е, че много тежат краката и газа. Нямате проблеми, нямате практика. Това е проблема. Браво, бе! Абе, супер! Стигай, задник още малко! Виж ли това пространство, тази дупка тук? Трябва да опереш. Стигаме. Зад кача и зад свивка, сгани коляното! Браво, пусни го това назад. Стисни с този крак. Така. Още по-пични. Стоп! Погледни това пода. Ето като движението. Как се чувстваш? Това се казва Джемини. Добре съм, да. Чат GPT се казва това. Я има Саймон. Тази горе. Тази долу. Раз, два и... Браво! Дигай, зад свивка, дигни още. Стисни крака. Тук трябва да хване пилон. Крак назад. Погледни пода долу. Браво! Ето ти какво хубаво Джемини направи ти. Браво! Джемини, чат. Съм Тази допълнен. ръка е долу. Това, което ще направи сега, няма шанс да го направи. Виж сега, ти си много тук. Спутай долната ела насам. Не съм по-бицепса така. Можеш да качиш по-високо. Виждай. Видя ли къде си? Тая ръка ниско долу, почти на пода. Супер си. Как се чувстваш? Това, което ще направиш, няма много да направи. Не. Ето виж. Като флаг. Раз. Не мога. Раз. Няма шанс. Че са... Главата ми от другата страна, Симон. Догоре. Хоп. И долу. Аз ще ти много да се задържиш дупето, ти просто не пукай пилона, става ли? Да. Забравя как се влиза ли? Ела сега. Насрам се навреди. Ама пак също това. И също ти правя. Добре. Раз, два, скачам. Браво. Я ги спъни нагоре. Браво, машина. Ще прекантара. Ще успеш. Чакай, Айде. Те ще прекъстай. Мен е малко страх, защото аз тръгвам да прекантарвам назад и... Аз започвам. Да спирам? Да, съм Спирам ли? Не, бе, какво? Вчера един корниз закачихме и Кристофър така ме държа. По същия начин. Падна ли от теб? Не, ама беше Сега страшно. искам същото да направиш и после да изпълниш краката нагоре. Раз, два, първо ги сгъваш, после ги изпълваш. Стой, гледай това. Браво. Чакай сега да има. Още малко и ще мога да държа. Само е тук корема. Супер си. Ми Само, трябва. че нещо объркаме ръцете, моето момче, трябва от тази страна. Ама аз не мога да съм. Добре, сега се. Ама тази ръка просто трябва да е тук. Сега, искаш ли само така да ви помогнеш, защото така не виждам какво правиш, трябва да застанеш по същата позиция, само че задника да е насам. Въртиш. Айде, А да заставаш. пробвам ли с другата ръка? Гледам в огледалото, много да те навигирам. Да, можеш. Чакай. Извинявам. Пусни. Ето тази страна. Али Готов ли си? Така си, перфектно. Трябва да ги Така правилно ли? Раз, два, и. Чакай. Раз, два, и. Аз Да го тигра цялото. Къде ми трябва мерката? Това ляво не. Да. Но пред пилона. Искаш ли да го правиш по същия начин, като Кристофър задника да е тук? Да. Задника. Сега тази ръка трябва да е пред пилона. Виж? Не, чакай, пусня за да ти на. Аха. Добре. Готов ли си? С дупе. Раз, два, дига. Чакай. Раз и на три. Не мога. Не бях готова. Ама не На тук. три. Тук ме дърпа от тази страна ми е трудно. Гледай какво Това трябва като да патев кълчище. Гледай само какво трябва да се случи. От тук, като си дигнеш дупето и изпънеш краката нагоре, Майко. ги изпъни напред, Сега прави свещичка. нагоре. И слез долу. Сега ще го направя. Какво ще кажеш, Кристо? Нагоре, напред краката не се захвата Така ли? правилен горе. Точно така. Слушаш ли ме? Чакай Главата ти е да отвътре. се разберем. Да, слушам. Виж сега. Скок, крака. В мига, в който отвориш краката, поглеждаш Нагоре. към тавана. После пак събираш краката и слизаш долу. Добре. Раз, два и нагоре. Събери краката! Погледни нагоре, завърти хаша. Отвори краката. Спускам. Отваряй краката! Излизай. Изпуска. Отваряй краката. Отваряй краката. Нали, когато се горе, тогава ги отваряме, отгоре ги отваряме. Ти тръгна тук да ги отваряш пред пилона. Но това е малко панически. Ама аз няма също. малко, тук трябва да също по-говоря, аз трябва да се навигираш по мен. Ето аз тук ще го правя. Не мога. Има следващото е така, сега ще го покажа. Добре, айде, Последно финално. движение правим още, супер имаме време. Така, слушай сега. Гледай сега. Пак ли Като объркаш? дигнеш горе краката, единия трябва да мине тук, а другия тук. Да. А ти отваряш двата тук. Тази вода беше това, нали сега? Знаеш ли разлика? Не. Моя е, ако искаш си се пием от чашка сега. Не, той ти не беше ли за вода? Аз се изпих.
Искаш ли вода? Не, после ще пиеме, сега след това правим пиеме. Горе и краката са между пилона. Добре, давай. Добре. Така. И до 3 чакаме. Раз, два, три. Изпръвай. Погледни нагоре. Краката между пилона. Гледай нагоре! Нагоре. Браво! Дай задника назад. Дай. Дреш. Мен малко ще обея да падна върху нея също. Много добре. Имаш супер хват. Ево. Това се казва Батман. Ватман? Батман. Батман. Следващото движение. Саймън Джи вече е повишен на Батман. Добре, ще ни трябва кожа на врата, окей? Кожа? Кожа на врата, където съм се увидела. Ниска обратна пържола. Сядаме се с гръб на пилона. Може да си изгънете лявото кръче и да си сложите десния врат. Така. Ще го измъртина. Добре. Вътрешна ръка ни е дясна, долу, лява е горе. Тук какво трябва да се случи? Трябва да дигнем този крак от тази страна, а другия от другата страна. Само показвам какво трябва да прави. И излиза. Това движение трябва да натискате с ръцете напред, за да може врата да натиска в пилон. Това движение трябва да се случи. Врат назад. Не, аз малко Да гледаш така. Мисълта. Той гледа като натровен. Нещо важно също. Моля петте пръста да са заедно. В смисъл да нямаме палец отпред. В този хват трябва да сме. Горната ръка. Добре. Врат назад. Назад задължително към тавана. Избутваме с гънатия крак и спънатия тръгва нагоре. Избутваме с гънатия и спънатия нагоре. И дигате докато го за свещ. Браво! Леко само не се чупи врата. Няма стърси. Много си добре побързи, кожата ще ти помогне. Пак казвам, ако сте на ниска хлъзга. Така ли? Да, палците само моля те прибери. После ще ме Така, като в смучки може да целите. седнеш малко по-близо до пилона. Стоп. Дай врат назад. Сега, този изпъни го този крак. С този дигни само задника, без нищо да правиш. Виждаш ли това е движение? Да. Когато го дигнеш, този крак идва насам. Крисва. Супер са. Това е движение. После се трябва- хлъзгаш. Трябва да ти Не, тук ми се хлъзгат ръцете, няма Да, никакъв но хват. ако сложиш, ако си махнеш тениската и пробваш сега, ще видиш, че ще се задържиш на кожа. Само Има че и се хубаво. почисти пак е така с... Да не пита гаджето от какво са тия червени неща Супер по си. врата, защото... Да, между другото правя и такива. Да. Да го... Не на там! Ама удари ли се там? Не. С краката. Аз съм свикнал да си падам на мен. Всичко сега. Не прибирай ханша Той в си пилон. да се пада на главата. Дупето е навън. Само Приличи му. краката си напред. Ти, Да. дупето ти трябва да седи тук. Ти се прибираш насам. Няма нужда. Мисля, тук трябва да седиш. Аз малко не осъзнавам Да къде се си. знаеш, няма ти държа дупето, ти ми го дърпаш. Мисля, дръж ги тук. Давайте, това ми е последното движение, казва се Чакай шолдър. да... Трябва да можете да го правите от тука. Мъдна кръста. Рамо. Вижте. Баси майка. Виждате ли? Да. Цък. И после планка. Само да покажа по-малко. Ще не знам дали интро ще има после. Ние Малците. видяхме, че ти можеш, ама Да. не. Сега не прибирай дупето. Трябва само да дигнеш краката, задника да остане тук. Чакай. Тия голите кадри на Кристофър в Patreon. Ето си движение. Сега видя, че по-добре. Да, скочи. Ти защо си там? Пред пилона с гръб. Да. Обърка хвата ли? Така. Добре, да. Добре, застани малко насам, за малко да виждам. Добре, още обличи се. Стоп, айде давай. И сега така. Само че ако малко ми дръпнеш, ще дръпнеш малко на страни и ти. Стоп! За да го виждам, погледам. Ръце заедно. Раз, два и... Нещо. Трябва да избуташ с единия. Айде, раз, два. Стоп! Дръж, максимално. Вижте, не! Прибери каш. Вижте в огледалото, не се ли виждаш? Да там не виждаш, не момче. Аз виждам, ама какво гледам краката и си ще била. Гледай в беше Ма супер. той Саймън е много добър рамо. Чакай сега. Много сте добри, между другото. Ханш е тука, краката за Краката ги Ирон натискаш надолу, да. на пергел. Аше, краката ги натискаш насам. Не, много синко. Така, краката насам ги натискаш. Ти правиш така, нагоре. Насам. Ето. Хайде, готов си. Ето го просто. Сами сте без мен. Ако се щупите врат, не отговарям аз заснето, но... Ма няма страшно. Декларации и такова не сте разписвали. Ма няма сега да се трошим на врата. Няма да си трошите. Да. Другия път. Един е изпълнат.
Само на един страна, другия сгънат или така. И махче и дигаш крака нагоре и сам се оправяш. Добре. Стоп! Виж се погледал. Още дигни дупето, видя ли като беше ниско. Още ги дигни там. Сега трябва да направиш отгоре. Това беше, нали, подготовката. Аз се пребия как се трябва. Няма, ще е по-лесно. Тук по същия начин, Отгоре когато по-лесно, се да. заставаш, този път трябва да, като направиш мах и кръка и таза също да тръгне нагоре. Хоп! И отваряш. И пак казвам да си припери ханша така, дръж таза назад. Аз съм с тебе Аз не сега. разбирам къде се намира по принцип. Ми не виждаш ли Тем- нагоре, като гледаш къде отива? Виждам само звезди. Виждам само ярко червено Аз не розово. съм ви завъртяла да го въртите, това може да се завърти, да седи хубаво на спънника. Ти тръгваш ли си? Не, просто ще се задържа една секунда и през цялото време ще правиш бицепс с мен. Няма да мога да се задържа на това тук. Така, аз долу не мога да се задържа, камо ли горе. Ще падна. Така ти ще продължава да подпирахме. Така, няма нищо да подпира, само се служи там. Добре, изнеси малко тялото много се плана. Добре, закови се обратно назад. Усети сега дърпането с ръцете и как врата натиска в пилона. Аз усещам. Усещаш ли трапеца? Усещам. Хоп, раз, два и... Дигни, отвори, ето ти го движението, пускам ти таза, дръж се. Това е. И сливаш. Видях, че го направи. Видяха му. Супер си. Много добре. Това се казва shoulder. Shoulder. Да. Рамо. Свинска вратна пържола. Когато се Ето. закачиш, shoulder mount се казва. Че се едно се закачаш. Не? Да, той Кристофър, Добре. като тренираме и показва как се прави с трапеца. От това е. Има и предвид, че има много хора с много така потящи се. Аз съм Да. от тия хора. Ами... Аз като карам кола и съм пуснал климатика и приемам волана е леден, Спрещка. волана е леден, а ръцете ми са вира вода. Ами много е трудно за хора като теб такъв тип спорт, защото трябва постоянно да ползваш някакъв тип талк. Но пък още ако в началото... Магнези. Моля? Магнези, такова, това е било. Да. Но в началото кожата ти свикне така, после пък ти се губи хват. Затова аз много пъти съветвам хората да тренират 1-2 месеца без талкове, ако тогава не ти се изгради хват, тогава си ползваш талкове. Само че без палец, по-ниско ръце. Това е последното движение. Давай. Ха! Браво, бе, машина! Супер си! Добре, видя ли? Значи все пак става с почистване, с наместване. По-високо тази. Раз, два, три. Ето ти. Ето го движението. Не прибирай повече. Там си супер. Сега имаш и падиони. Шпиц ще Ай, си добре. безпогрешен. Ето ти. Защото малко си в кондиция. Фанах му. Нали? Падион Разбирам. Аз това. Сигурно. Добре, ако искате да дадете нещо друго си с спининг и тренировката ви ще приключи след 5 минути, защото идва след вас Да. за тренировка. Добре. Браво! Браво! О, чакайте! Има ли го? Да. Видя ли го? Марама на те! Добре, ставате за пол да не се... Ставате, харесвате. Ама да дойдете пак. И айде. Направи. Още не. Не, няма шанс. Елате! Няма, Дай сега, виж какво мога да направим, слушай. няма шанс. Елате! Няма шанс. Не, Чакай. Само едно. Понеже Това ще- Сашо само дава къл как се прави отстрани, сега ще имаме Сашо. Няма шанс. Освен, дай само едно пройде. Кое да пробвам? Няма шанс. Не, Не, не. слушай, пройде това, дето е така с тук, дето. Виж, Сашо, е така само закачи. Айде, Айде само това направи. ще да качи крака, Айде Точно само... нещо ти си. Гледай, сега да го закача и тръгва. Ама не, назад седи. Дърпни малко пак. Чакай малко, отпусни. Стисни. Стисни. Помни сега да търсят. Стой да ти подключа, за да го завъртим. Айде, тръгни напред да се летиш. Добре. Как си? Ти си на ръки в момента. Да, аз в момента се държа На ръки. на Обаче пък не ти се хлъзгат, биш, супер си. Аз съм се потяла, гледа. Дай да закрижа. Слушай, на климатик. Дай да направим сега това ще е много яко. 30 секунди шоу програма ти, 30 секунди шоу програма аз измисля си някакво съчетание и го направи се едно. Съчетание. И тя ще оценява кое от двете съчетания са по-добри. Не, ние трябва да си ги измислим. Какво сме разбрали? вие. Какво си ни показва? Бе, си чупите вратовете. Окей. Само не се мятате много, Да. да взимате много засилка, защото има вероятност да го изкърти. Само леко му се мятате. Трябва да оценим, а чакай, така ли си започва шоу? Ето там идваш насам. Я Не. се пей някога. Виж, идваш. Искам да се съблечеш и то се лечеш. Дай 20 евро. Пристигаш, поздравяваш. Тя ти е жури. Тя ти е жури. Дай 20 евро. Ето. Честито да лепне.
Гледай го пато. Той ще разбуди много. О, да! Добре, имаме прецел почти. Това е халфо. Добре. Сега излез красиво. Ехе! Това е полета на пеперот. Да. Не съм ятой толкова. Да. Защото... Ела на този. Ама и ти искаме така да влезеш. Лекичко. Не, вашето е. Ударно, динамично да влезеш. И това ще дойдеш тук и да направиш вълничката. Не, виж как ще влезна аз. Виж са. Кринч. Леко. Ама той е Две заключен. трябва да си заключен. Аз бих да дъвш. Добре. Това първото, което е. Добре, но така как беше тръгнал с тази... Да, не, аз нямаше да се... Първото нагло. Да. Добре. Браво. Ехе. И само тук, Да. това беше. Да, така. Браво! Уау, доста сте запомнили. Аз съм в шок. Просто съм в шок. Чудесен си. Ще гледаме едно видео сега в YouTube как се прави и другия път. Защо? Просто ще дойдете, защо няма да Ще има. гледаме туториал. Да преговорим. Си купим един кило вкъщи, ай. Добре, да закриваме. Да. Ами ние бяхме Кристофър и Симеон, все още сме. Това е Вера. Vertical Art. Vertical. Тя знае как се прави тук. Ние не, но се опитахме да разберем. Благодаря, че дойдохте, бяхте страхотни и направо не вярвах, че толкова добре ще се справите. Честно казано, бях малко подготвена за по-лигава тренировка, но вие много добре се справите. Значи, ние сме само в коментирането олигофрени. В изпълнението ама се сте много сериозни. Аз наистина няколко пъти се опитах да се пошегувам, обаче вие така не, правите си тренировка стриктна. Супер, много съм доволна. И стана хубаво. Защото много добре справихте. Те хората, които разбират от хода, ще видят всъщност нали, какво направихте, защото тези движения са наистина много трудни. Като за първа тренировка се правят съвсем различни движения, но аз просто исках малко да ви изложа пред зрителите. Но пък вие взехте, че се справихте с движенията, което означава, че вие трябва пак да се върнете. И не само ние. Ако а и искате- хората, които искат да почнат Да, полденс, могат да супер. заповядат. Къде Кажете също. те се намират до мол. Дъмол. Дъмол. Vertical Art. Да, просто да Това е пишете гръцко. в Instagram Vertical Art или в Google Vertical Art, ще ви излезе на адреса. Работят от всеки ден. Всеки ден работи. Сега малко ще почиваме август. Да, малко ще почиват август. И ние ще почиваме август на Варна. Така че, да, беше и много приятно. Пак казвам да се сабскрайбнете, да лайкнете, да шервате, защото иначе този канал ще го изкрия още вътре. Ми някъде тук ще има бутончета. Да, ще Кристофър направим. ще го работи. Да, аз ще го направя. Да. Така че, Много всичко сте е яки, успех ви пожелавам и пак ви чакам наистина. мерси, Утре мерси. пак съм тук. Утре, мерси за тренировката, ти утре пътуваш. Точно така. Да, мерси за тренировката, беше ми много приятно и... Коментирайте, искате да не видите пак тук. А само да добавя, че по принцип сега имаме лек стречинг, но тъй като малко избързах. Няма време. Тук имаме да стречване, правиме фигури, йога, позиции и така нататък. Но не мисля така да оставя зрителите по-впечатлени, защото пък на йогата може малко да се изложите. Затова нека сега да Да, закрием. нека оставим с вау ефекта. Да, вау. 3, 2, 1, вау.